Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Българските моряци на борда на пленения кораб Galaxy Leader са добре, не се изключва възможността да бъдат освободени. След като предадохме призив от името на семействата за освобождаването на моряците, Амер заяви, че този въпрос по всяка вероятност ще бъде разгледан на най-високо ниво в движение на Саралах. Столичният общински съвет все още е без председател на фона на назряващи проблеми в София. Служители на градския транспорт готвят протестни действия. Рекордно ниски температури зад океана. Термометърът падна до минус 56 градуса по Целзий на места в Съединените щати. Здравейте с обедните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Българските моряци на борда на пленения кораб Galaxy Leader са добре. Това потвърди за предаването Денят започва на БНТ журналистът Александър Тодоров от Maritime.bg. Както вчера ви съобщихме, българската онлайн медия успяла да влезе в контакт с представители на йеменските бунтовници. Пред Тодоров, говорителят на хутите не е изключил възможността сънародниците ни да бъдат освободени. Galaxy Leader с български капитан и помощник капитан беше отвлечен на 19 ноември. Последваха серия от нападения в Червено море, които станаха причина в петък Съединените щати и Великобритания да нанесат въздушни удари срещу Йемен. Журналист Александър Тодоров от Maritime.bg разказа за БНТ, че поддържа връзка с движението на йеменските бунтовници Ансар Аллах от края на ноември, седмица след като кораба Galaxy Leader беше похитен от хутите. По думите му, плавателният съд, на борда на който са двама българи, продължава да се намира на пристанище Ходейда. Преди дни отново се е свързал с говорител на хутите, който заявил, че бунтовниците нямат проблем с България или друга държава, която не участва във войната между Израел и Хамас. Ние нямаме никакъв проблем с България. Може би ще разглеждаме този въпрос през следващите дни, ако има възможност да се върнем в страната си. Но със сигурност се стараем и полагаме усилия да свърши проблема в Газа изцяло и те и корабът да се тръгнат. Тодоров получил уверение, че българските моряци са в добро здраве, както и че неотдавна отново са получили възможност да разговарят със своите близки. 38-годишният капитан Любомир Чанев и 39-годишният старши помощник капитан Даниел Веселинов бяха сред отвлечените на 19 ноември на борда на Galaxy Leader. Закотвен край бреговете на Ходейда, товарният кораб беше превърнат в туристическа атракция от хутите. След като предадохме призив от името на семействата за освобождаването на моряците, Амер заяви, че този въпрос по всяка вероятност ще бъде разгледан на най-високо ниво в движение на Саралах, тъй като хутите разбират, че моряците нямат никакво касателство с това, което се случва в ивицата Газа, което по думите му е геноцид. Също така Амер заяви, че блокадата на Червено море и Баб ел-Мандеб, която бе наложена от тях на кораби, свързани с Израел, плаващи под флага на Израел или към пристанища на страната, продължава да е в сила, въпреки въздушните удари от страна на САЩ и Великобритания. Тази сутрин американската армия съобщи, че обезвредила ракета, изстреляна от хутите срещу бойния кораб USS Лабун. При инцидента няма пострадали. По-рано от Вашингтон отхвърлиха твърденията на Йемен, че в неделя вечер са извършени нови удари. В ранните часове на 12 януари американски и британски самолети нанесоха въздушни удари срещу позиции на бунтовниците в Йемен. Поразени бяха цели на няколко места, включително в столицата Сана и в пристанищния град Ходейда. От Белия дом заявиха, че не желаят война с Йемен, но не биха се поколебали да предприемат по-нататъчни действия в отговор на нападенията в Червено море. Британският външен министър Дейвид Камерън определи ударите като необходими и допълни, че Лондон е готов да продължи операцията в региона, ако британски кораби бъдат атакувани. От 19 ноември хутите са нападнали най-малко 27 чуждестранни кораба.
За нас предприемането на военни действия беше последната възможна реакция на нападенията на хутите. Ударите, които нанесохме, бяха с ограничен периметър и срещу ясно избрани точки, но бяха и абсолютно необходими. Кризата в Червено море даде отражение върху световната икономика. Принудителното отклоняване от обичайния маршрут на търговските кораби доведе до поскъпването на редица стоки. Два от автомобилните гиганти съобщиха, че временно спират производството на някои от моделите си, а голяма британска верига за хранителни стоки не изключи значително поскъпване на част от асортимента си. Българското външно министерство съвместно с нашите и международни служби продължават да следят ежечасно ситуацията с двамата български моряци от пленения кораб Galaxy Leader. Това коментира външният министър Мария Габриел пред журналисти преди участието си в конференцията «Младите хора и външнополитическата стратегия на България». От ден първи ситуационният център и екипа във външно министерство заедно с нашите службите в България и международните партньори следим ситуацията отблизо. Ние можем само да сме благодарни за доброто отношение и е важно в този момент наистина да запазим дискретно, за да си дадем шанс наистина нашите българските моряци да ги видим отново живи и здрави в страната. Днес оперират обезобразеното 5-годишно дете от Пловдив. Медиците ще правят пластика и ще търсят други следи от насилие. Припомняме, че детето, което е аутист, е било системно малтретирано от партньора на майка си, който е в арест от миналата седмица. В петък майката, обвинена в съучастие, беше освободена срещу подписка. Момченцето е спряло да посещава детска градина в края на ноември. Предполага се, че сериозните травми по главата му са от тогава, разказва неговият адвокат. За лечението му не е търсена медицинска помощ, а майката дори се опитвала да го скрие от биологичния му баща, с когото е в процес на развод. Бащата, който работи в Германия, поспешно се е прибрал в страната и е заявил, че иска да поеме грижите за сина си, който към момента е под закрилата на социални служители. Се изяснява механизма на увреждане. С какъв предмет, по какъв начин, какво е станало вероятността за изгаряне с врява вода, за мен лично е нелепа. Се провежда пластика, включително и, доколкото знам от колегите, и някои действия по разследването. Защото използват състоянието на анестезия, вероятно, за да видят дали няма следи от друго насилие. Пореден опит в търсене на консенсус за избор на председател на Столичния общински съвет и формата на управление на столицата. И днес се проведоха разговори между политическите сили в местния парламент за постигане на споразумение. Има ли напредък? Цанка Николова е там, сега ще разберем подробности. Здравейте, вече повече от 2 месеца местният парламент е без председател. Днес на поредна среща представители на ППДБ, Спаси София, БСП, Синя София в лицето на Вили Лилков и Карлос Контрера направиха пореден опит за намиране на консенсус. От ГЕРБ, СДС, ИТН и Възраждане не се явиха на срещата. Присъстващите на тази среща се обединиха около това, че ротационен председател не е възможен вариант. Затова трябва да се фокусират върху избора на временен такъв. Надеждите са на 25 януари София вече да има избран председател на Столичния общински съвет. Вижте още от изявленията след срещата. Видно е неумението за търсене на политически консенсус в Общински съвет, тъй като на днешната среща общо взето формата не се промени. Не е намерен по-широк консенсус да се търсят варианти за разрешаване на ситуацията в Общинския съвет. По отношение на най-голямата тема, избор на председател на Общинския съвет, нямаме конкретно лице, нямаме съгласие как и по какъв начин да бъде избрано това лице. Общо е мнението, че на 25-те трябва да намерим решение. Повторихме нашите предложения, а те са избор на председател временно до приемането на бюджета. Категорично не изключвам никоя от политическите групи, от разговорите. Днес в 14 часа трябваше да има среща на общинските съветници заради програмата за саниране. Такава обаче няма да има. След срещата обаче стана ясно, че до края на седмицата кметът на София Васил Терзиев трябва да представи рамката на бюджета на столицата. Цанка Николова, за поредните разговори в търсене на начин да може да бъде избран председател на Столичния общински съвет. На 25 януари се очаква решение.
Назрява друг проблем в столицата. В четвъртък служители на градския транспорт излизат на протест. Повод за недоволството им са ниските заплати и липсата на кадри. Това съобщи в денят започва председателят на Федерацията на транспортните синдикати към КНСБ Александър Шопов. Очакват се протести и в други градове. Основното искане е увеличение на работните заплати с 30% за всички служители в градския транспорт и не само в София. Имахме своите искания към държавата, която естествено, за съжаление, не ни чу и остави общините да се оправят сами. За нашата професия, за стартово възнаграждение за нов млад работник, те около 1300 лева щат, който с годините нараства периодично. 9,5% е средногодишната инфлация за миналата година. Това отчете националната статистика. През декември 2023 животът е поскъпнал с 4,7 на 100 спрямо декември 2022. През декември най-много са поскъпнали услугите в сектор култура и развлечения, хотели и ресторанти, хранителни продукти и безалкохолни напитки. Поевтиняване има при транспорта, съобщенията, облеклото и обувките. По света. Палестинската терористична групировка Хамас разпространи ново видео с трима израелски заложници. В кадрите, чиято дата на заснемане не е известна, Ноар Гамани, момичето отвлечено по време на фестивала Нова, Йоси Шараби и Итай Швирски призовават Израел да прекрати ударите в Газа, за да бъдат освободени. Видеото, което е дълго 37 секунди, завършва с думите на представител на Хамас, че предстои да бъде съобщено каква е съдбата на заложниците. Вчера се навършиха 100 дни от началото на войната. Израелският премиер Бенямин Нетаняху се закани, че Тел Авив няма да прекрати офанзивата си срещу Газа, докато не ликвидира и последния представител на палестинската групировка Хамас. Американският щат Айова се готви за първите от надпреварата за Белия дом първични избори. Републиканците в щата ще бъдат първите, които ще избират кой да бъде техния кандидат за президент. Първичните избори в Айова се провеждат под формата на партийно събрание и ще излъчат 40 делегати, които през ноември ще гласуват за президент. По време на събранието ще бъде решено гласовете на колко делегати получава всеки един от претендентите за републиканската номинация. Освен бившият президент Доналд Тръмп, на преварата участват още бившият постоянен представител в ООН Ники Хейли и губернаторът на Флорида Рон Десантис. Последните предизборни митинги на републиканците бяха възпрепятствани заради безпрецедентните минусови температури в страната, охванали значителна част от САЩ. Първите за Демократическата партия първични избори ще бъдат на 23 януари в Ню Хемпшир. Арктически студ отвъд океана до рекордните минус 56 градуса по Целзий паднаха температурите на места в Съединените щати. Най-студено е в Монтана и Дакота, съобщава се и за жертви. Около 95 милиона души са засегнати от ледената вълна, която преминава през Съединените щати. Очаква се средната температура да е около минус 17. Издадено е предупреждение и за опасно силни ветрове. Връщаме се отново у нас. 300 лева за неизпълнени мерки срещу замърсяване на въздуха във втория по големина град България. Това е глобата, определена за екоинспекцията в Пловдив. През 2021 година магистратите дадоха срок до края на миналата година за конкретни мерки за подобряване на качеството на въздуха в града, но това на практика не беше извършено. Делото беше заведено преди няколко години от гражданско сдружение, след като стана ясно, че градът е един от най-мръсните не само у нас, но и в Европа. През последната година ремонтите в Пловдив са една от основните причини за мръсния въздух. Вече повече от година районът около Централна гара е строителна площадка. Автобуси, коли и пешеходци газят в кал и прахоляк. Като мине един автобус и е сухо и става облак прах. И това всичкото го дишаме, като минаваме. Града е изключително кален. В момента, в който тази кал изсъхне, тя се разнася като прах. И това предизвиква от безобидни алергии до белодробни заболявания. От районната екоинспекция представят данни, които показват, че пловдивчани дишат все по-чист въздух през последните години. За първите два месеца на настоящия отоплителен сезон дните с превишени нива на фини прахови частици на двете измервателни станции са 39, докато за същия период на миналия сезон те са били над 60. Работим по наредбите и по мерките, които сме ги разписали в
програмата за качеството на атмосферния въздух и по програма за околна среда, която е приета на Общински съвет. Според РИОСВ Пловдив, за периода, в който по препоръка на съда е трябвало да се изпълнят конкретните мерки за подобряване качеството на въздуха, са направени 165 проверки и са издадени 74 предписания. Въздуха все още си е мръсен. Общината казва, че взима мерки. Може би, но ние не сме го разбрали още. За настоящата година от Община Пловдив планират да работят по премахването на така наречените кални петна. Това са междублокови пространства, на които сега се изхвърлят боклуци или се паркира. Докато това се случи обаче, е сигурно, че в дните с мъгла над града, заради местоположението му, пловдивчани ще дишат мръсен въздух. Липса на лекари и ограничен достъп до медицинска помощ в кюстендилски села. Какви са причините и как се справят хората в отдалечените от големия град населени места, Алими Санков разказва. Един лекар лекува 6 малки населени места и население от близо 800 души. Повечето от тях възрастни и трудно подвижни хора, като 93-годишната Лиляна Неделчева от село Драговищица. Не мога без лекар. Малко нещо, ако ми се случи, ако не е доктора, сме загубени. И то не само аз, ами дъщеря ми заангажирам, сина ми. Добре, че са тука. На 29 октомври направих инфаркт. Изписвайки ме на 4, останах ужасно обезпокоена, защото се оказа, че лекарът вече няма да бъде на място при нас. Налагаше се да пътувам до Кюстендил и откровено казано бях повече от потресена. Лекар в Драговищица имало през последните 3 години. От края на миналата година обаче докторът спрял да лекува хората там. Преустанових идването си от 1 ноември, когато се оказа, че средствата, които получавахме през здравната каса, допълнителни средства, са спряни. И аз по този повод също спрях да идвам тук, което разбирам, че създаде огромен дискомфорт на всички жители на това село, защото освен мен, тук на тази територия друго медицинско лице няма. От 10 дни лекар за хората от 6 малки населени места около Кюстендил отново има. Причината, че за сега общината плаща разходите за транспорт и консумативи на доктор Румен Алексов. И лекарят и местната власт обаче се надяват здравната каса да поправи грешката и държавата да възобнови финансирането на лекарския кабинет за отдалечените погранични села. И към кралското събитие в Дания. С пишна заря страната отбеляза нова епоха. Кралица Маргрете II абдикира и на трона се възкачи синът и крал Фредерик X. Зрелищният светлинен спектакъл озари на бетонът паркът Иволи в Копенхаген в края на един изпълнен с празнества ден. Официалната смяна на властта стана в момента, в който 83-годишната Маргрете II подписа своята абдикация след 52 години като кралица на Дания. Церемония по коронацията нямаше, тъй като страната се отказва от нея още през 17 век. Новият крал и съпругата му, кралица Мери, ознаменуваха празничния ден с целувка. Мери е първата кралица консорт от Австралия. Днес Фредерик X ще посети датския парламент за първи път в качеството си на монарх. Още актуални и любопитни новини в сайта bnt.news.bg. Успешна седмица! Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.